Я обратен дай. Дай ляв. Ляв и напред. Назад сега малко. Дай назад малко. Де си? Яла да снимаш, аз да бутна. Клипче. Чакай аз да бутна отпред. Елате отпред първо да бутне малко назад. Елате да бутнем много назад. Ама първо трябва да се разкопа отзад. Дай да разкопа. Изчисти, не мога избутваме така. Почти тръгна. Включи базните, бе. Той връчка ли? Не. И аз така ще мисля. Дразна. О, то тук много ще купа. Да. Я, Лара, му снимаш гумата. Да, ела тук 10 снимаш гумата. На клипче ли още? Да. Чакай ти свет. Не, той има. Е, по-скоро отдалеч. Отдалеч не се ви по-скоро попал. Мале. Завзека, вика, е сега. След малко сме го изкарали. Аз предлагам да подложим някакъв кол там, защото... Ай, кол откъде. Е, там отзад щупихме едни и ги хвърлихме. Стояне! Дай един. А, то отзад. Абе, трябва да направим една дружинка пролета. Как да го справим? Цъкай пак.